Здравейте! Казвам се Цветомир Цветанов и съм вашият силов и кондиционен треньор. Моето образование е испанско и съм завършил към футболен клуб Барселона. Понеже имам желание да повдигнем нивото на спорта в България, което няма да стане само с моите коментари, но ще се постарая малко по малко да ни образовам. Понеже виждам, че това образование липсва. Така, този човек е Юлиан Карабиберов и той е преподавател на треньори в НСА или в Национална спортна академия. Така, сега ще му коментирам нещата, защото той общо взето за всичко отговаря с 4 различни отговора и аз съм ги подхванал по някакъв ред и ще ви ги обяснявам и показвам. Альтернатива, впрочем, това е спорт вече. Спорт, но не говорим за високо спортно майсторство. Виждате такива комплексни упражнения. Тук са упражнения за баланс, равновесие, но също... Искам да коментирам баланса и упражненията за баланс. Балансът в действителност не се тренира, когато сме на нестабилна платформа и когато ни се добавят допълнителни предмети, с които трябва да реагираме и да реално координацията да си оправяме. Баланса, какво значи баланса? В действителност то е когато проприосептивните рецептори връщат чрез мускулите гръбначния мозък до главния мозък сигнал, който мозъка може да обработи и да го прати към мускулите. Но в същото време мускулите, когато застанем в някоя позиция, трябва да са стабилни и симетрични, да не треперим, да сме силни в тази позиция. И когато сме силни и стабилни с тези силни мускули, ние можем да имаме добър баланс. Така. Следващата тема, която ще коментирам, е мислене и сложни упражнения. Така. С високо квалифицирани спортисти, пък и с деца. Поставяме условни задачи, мисловни задачи, които то трябва или в момента да мисли преди да направи нещо, или да формира цял програмен модел и да го възпроизведе с движение. Окей. Относно замисленето и сложните упражнения. Мисленето, по принцип, когато един спринтьор, както аз съм фен на Ивет Лалова, тя когато спринтира, тя не може да мисли за ръката и краката къде си. Вярно, може да мисли, но може да мисли да види къде се намира в позицията си. Дали ще е първа, втора, трета или последна. Не може да мисли коленете на къде ги хвърля и колко бързо ги хвърля. И така, мисълта по време на спорт изчезва. Всичко трябва да е заучено от гръбначния мозък, да е ритмично и тогава може и да се получат нещата. Третия въпрос, който искам да коментирам, за нервно-мускулна пластичност. Ровната мрежа. И това се нарича нервна пластичност. Това е част от когнитивните свойства. Ние ги разделяме с доктор Неделя Щомова, понеже правим вие. Доктор Неделя Щомова, моля ви, не правете книга с него, защото ще продължавате да заблуждавате света на спорта и хората в него. Сега ще ви обясня какво съм си записал като бележки. Нервно-мускулната пластичност и координация говорим тук. Става дума, когато мозъка говори с мускулите и мускулите говорят с мозъка, те говорят чрез проприосептивните рецептори, което значи собствените рецептори. Проприосептивен значи собствен рецептор. Така, те говорят как? Чрез тях. Кожата, когато се опъне и мускул, когато се опъне. При опън и натиск, проприосептивните рецептори пускат сигнал през нервната система, през гръбначния мозък до главния мозък и вие усещате това движение и по този начин работят проприосептивните рецептори. Искам да кажа, че преди тази пластичност, за която става дума и координация отново, защото аз вече не знам какво говоря, всеки път само координация се споменава тук, Тази координация е втория етап. Първият етап е нервно-мускулен контрол се нарича
И това се извършва чрез аферентна и еферентна нервно-мозъчно-мускулна връзка. Или аферентна е когато кожата се опъне и прати сигнал към мозъка. Аз знам, че съм си опънал без да виждам този пръст, или го сгъвам, или съм го натиснал, или нещо го е натиснал. А еферентна е когато мозъка ми каже на ръката да стисне. Аферентна и еферентна нервно-мозъчно-мускулна връзка, която се осъществява чрез проприосептивните рецептори. Продължавам напред. Така, следващите коментари са малко по-сериозни. Слушайте внимателно. Знам, че е дълго видеото, но е изключително важно. Разширяване на нервната система. Такова нещо, слава Богу, не съществува. И то е на 45-та минута. Той е тук. Тя е невролог. И ние ги разделяме на 5 подгрупите когнитивни свойства, но нервно-мускулната пластичност е най-значимата. Там се разширява самата невронна мрежа. А тя се разширява, когато ние ангажираме много мускулни групи и вкарваме мисловна дейност. И това вече наистина ние развиваме целенасочено когницията. Значи и разширяване на нервната система е невъзможно. Тя не хипертрофира. Тя може да бъде подобрена връзката и може да подобрим връзката на мозъка с нервите и с мускулите, но не можем да я разширим. Няма такова нещо разширяване и хипертрофия. Следващото нещо, което е изключително странно, че такъв човек го споменава, е сърдечна хипертрофия. Само да кажа, сърцето не може да хипертрофира, може само лявата вентрикулна кухина да хипертрофира и тогава в действителност медицински проблеми. Човек може да умре и да получи сърдечна недостатъчност, когато му се запуши сърцето. Но самото сърце не може да расте, защото ако може да расте чрез упражнения, като обем да расте, ние щяхме да имаме сърца на жирафи и на китове и ще да е много интересна ситуацията. Но ще го пусна да го чуете, защото е много важно да се чуе. Какви глупости се говорят по телевизията. Интервалният метод води до най-голяма хипертрофия на сърцето, т.е. ние развиваме. Хипертрофия на сърцето. Абсурд. Сърцето не може да порасне като обем. Следващото, което ще ви пусна, мускулът е по-силен в ексцентричната фаза. Да, това е вярно, но за някои хора. Някои хора са по-силни в концентричната фаза. Аз съм от хората, които са в ексцентричната фаза по-силни и по-бързи. Но това се измерва, изследва се и когато разбереш кой човек къде е по-силен, разбира се, ще му тренираш другата фаза, която е по-слабата му, за да имаме добър резултат. Когато се проверява тежестта. Принципно мускул е по-силен в ексцентричната фаза, но това е... Не при всеки. При една част от хората мускул е по-силен в ексцентричната фаза. Точно така. Или моето заключение е, че човека говори само за мислене по време на игра, знае само координация, мускулна пластичност и хипертрофия за всичко. Това ми е мнението. А в действителност ние трябва да тренираме за сила, скорост, мощ, нервно-мускулен контрол. Можем да си тренираме нервната система отделно, сърцето отделно. Хубаво, да не се объркам вече. Това исках да коментирам, защото е много странно, че в нашия спорт големи имена знаят толкова малко. Хора, образовайте се, има образование ново, ние тук явно изоставаме. Явно още сме в 19 век в България. Окей, благодаря ви, бъдете благословени и до скоро!